проблема в недвижимия имот е, че не е делим. Тоест, представете си, че имате голям жилище за 1 милион евро, а ви трябва 20 хиляди лева. Това казвам, че не е делим, защото или го продаваш цялото, или нещо трябва да го заложиш, за да вземеш кредит, защото няма как да използваш този голям актив на парчета. По-добре ли е да инвестираме средствата си, да кажем в недвижими имоти, които след това, като навършим една пенсионна възраст, да ги продадем, примерно, и да си подсигурим старините по този начин? Или някаква такава врътка? Чувал съм, че се купуват и имоти с криптовалута. Аз, понеже съм и кредитен консултант, но все пак работим с банките. До сега не съм чул някой от банките или да има такава организация, която да дава кредити в криптовалути. Трети стълб имат около 600 хиляди човека и то е такъв палиативен, обикновено е рожба и решение на работодателите, защото има едни 10% данъчни облекчения и те в края на годината масово го правят, за да свалят някой друг данък да не платят, което си е окей, разбира се, всичко е легално, няма нищо лошо в това. Знаеш, преди време бяхме говорили с един твой колега, Деян Василев. Той спомена, че българите като цяло нямаме така ясно изразени, да кажем, богати, средна класа и бедни. По-скоро богатите са към средната класа и вече бедните хора са си ясно. Според теб, нали, българите така ли може да се определят като финансово класиране, ако ги погледнем като общество? Честно казано, чувал съм го и това друг път, но в България няма такава стратификация на това колко хора са богати, колко хора са средна класа, колко хора са бедни, защото няма такава репери, не са сложени такива репери и ние не можем да кажем тези неща. Обикновено богатите хора се легитимира там, където статистиката е наистина статистика, а не стагмистика, защото трябва да стъпим на реални числа. Много от богатите хора се крият, например, тяхното богатство. Не искат да парадират с тези неща, които притежават и ние в повечето случаи обществото, дори тези, които би трябвало да знаят, не могат да разберат колко е богатството на определен човек. Не, че не може да се направи, но това го няма като навик, няма го като, как да кажа, като някаква структура в държавата, която да се знае. Както Форбс може да каже, ти имаш сега толкова милиона, толкова милиарда и така са наредени. В нашата класация си на еди кое си място. Да. В България го няма това, защото няма правила. Няма го това правило, за да кажем кои са най-богатите, кои са средните, за да направим тази класификация на хората. И оттам идва тази аморфност на хората и ние сега не знаем какво значи средна класа. Подозираме нещо, но наистина не знаем, защото за да знаем, трябва да знаем числото. Аз обичам числата. Работа, която много често хората като дойдат искат да бъдат финансово независими, финансово свободни и какви други такива едни философски разсъждения. Аз казвам колко. Какво би те направил финансово независим? С колко пари трябва да разполагаш на месец, за да си финансово независим? Не съм мислил. Как тогава да направим план да станеш финансово независим, защото ти още не знаеш какво означава това да си финансово независим. И аз, между другото, ясно се замислил за този въпрос и най-близкото, което до сега съм измислил за това какво значи да си финансово независим, горе-долу е едно изречение. Ако пасивните ти доходи от активите, които имаш, може да си покриеш разходите за месец. Тогава си независим. Защото пасивните доходи означава, че ти не работиш за тях, те се появяват някакси от преди взети решения. Дали сме инвестирали във фонд. Може да сме си купили право, да сме продали някаква песен или някаква книга, някакъв филм.
Да. За това говоря, нали, че няма много правила и не се... По-скоро, може би има, но не се спазват. Ние като цяло не обичаме да спазваме правила. Това за мен е финансова независимост, когато пасивните ти доходи са толкова, колко... Ако са повече, още по-добре. Нали? Но това пък нещо, младите хора, ние тук нали, се говорим за млади хора, не могат да го разберат. Аз го разбирам, защото говорим за спокойствие. Едно такова спокойствие, което няма как да го обясни, защото то няма количествени измерения, то си е вътрешно състояние на духа. Да. Така че... А като си говорим за алтернативни активи, ако мога така да се изразя, какво ще кажеш за златото? Добре ли е да инвестираме примерно в закупуването на злато? Сега напоследък покрай него така почна да се шуми, че цените започват да се вдигат и е хубаво да се купува или по-скоро май не? Златото е особен актив. Много често се заговорва за него тогава, когато цената му пораства. Да. Може би защото става някакси привлекателно. Вчера прочетох някъде, че имаме някакъв нов рекорд. Сега верно не го погледнах колко е, но винаги сега в момента е на $2200 трон-унцията. Една унция е горе-долу 31-2 грама. Нали, все пак да се ориентираме какво е това нещо. Ами, на моите клиенти, разбира се, не го казвам, че това не може да го отречем като финансов актив, защото той си е такъв, съществува много дълго време, но не бива, поне така ми се струва, всичко да бъде в злато. Златото в дебелите книги е написано, че е убежище, че е средство за съхраняване на стойност, но то има един, как да го кажа, не недостатък, но той няма текущ доход. Тоест, от него, ако искаме да печелим, само чакаме капиталова печалба. Тоест, само чакаме да порасне. Сега не е добра идея, според мен, да закупим на висока цена, защото за да реализираме печалба, той трябва да стане още по-скъп. Не знам дали ще се случат нещата да стане още по-скъпо или обратно ще паднат. Няма корелация особено и с движението на основната валута, основната резервна валута в света, която е долара. Така че по-скоро съветът ми е такъв, да не прекаляваме, както и в биткоина казах, да не прекаляваме между 10 и 15% от портфолиото на всеки един човек. Е добре да бъде в злато, но не повече. Да. А инфлацията влияе ли върху всичките тези биткоин валутите и златото, и имотите, ако ще що? Имотите е ясно, но върху другите по-така алтернативни инвестиции? Инфлацията е един много сериозен бич, който никой не се е справил с него. Най-хубавото определение, което съм прочел за инфлацията в една книга художествена литература, и там е написано, всъщност автора го е написал в една реплика между двамата герои в една книга, и той казва, че инфлацията е оня стремеж на човечеството да излъже само себе си. Когато говорим за инфлация, много хора свързват думата инфлация с криза, с кофти неща. А обикновенно нормалната инфлация, тази инфлация, която не е породена от, да речем, скъсване на вериги за доставки, както се случи, или пък с някакъв монопол, т.е. липса на стока, защото тогава пак растат цените, но по друг начин. Нормалната инфлация, когато растат цените, това се случва тогава, когато една икономика е в подем. Тогава, когато има пари. Всички имаме пари. А защо лъжим сами себе си? Защото всеки се опитва да продаде нещото, което произвежда, дали ще бъде стока или услуга, малко по-скъпо и пробва. Ако това струва 1 лев, дали мога да го продам на 1,20 лев? Мога. И го продава на 1,20 лев, само че той не се е сетил само той. Всички по веригата се сещаме, затова инфлацията е нещо, което потребителските цени растат. Не е добро, защото обикновенно не всички хора са собственици или не всички хора могат да контролират цените на нещата, които продават. Много хора са на заплата и заплатите понякога растат по-бавно, толкова колкото колко е темпа на инфлацията, и това е лошо. Да, няма как да не те питам и за еврото, което все по-сериозно чука на нашата врата, на българската врата. Според теб има много хора, които са против влизането му тук на нашия пазар, други пък са за. Твоето мнение какво е? Ще промени ли много
цените и на имотите, и на активите като цяло? Ами, ние сме в... какво е моето мислене за това нещо? Не трябва да се абсолютизира нито едно решение, само плюсове и само минуси. Винаги нещата са някъде по средата. Естествено, че ще има добри неща. Аз съм повече привърженик на това, че ще бъдат повече добрите неща, отколкото лошите, но определено ще има и лоши. Да. Това как ще се отразят цените, много се забавлявам като хора, които обикновено от правителството и хора, които са в политиката и казват, че цените няма да пораснат. Как така решиха, че няма да пораснат, когато цената се определя, аз съм частен собственик и аз си определям каква да бъде цената в моя собствен магазин. Разбира се, ако цената не подлежи на държавна регулация. Има и такива цени в България, които са под строгата опека на държавата, на държавните регулатори. Така че аз няма да знам и ние не можем да знаем докъде ще се простира алчността на търговеца, производители и така нататък. Другото е, че доста инфлация се наля в т.е. цените, понеже говорим за имоти, цените на строителството стана по-скъпо, очакванията на хората за цените на имотите стана по-различно. И ние сме едно уникално място, аз признавам си, много се забавлявам, защото нямам обяснение как всичко около нас е по един начин, в България е по друг начин. Или по-късно идват нещата при нас, или пък може да сме някакви уникални в момента индивиди. Да, тук всичко е малко по-различно, така е. А като каза за България, според теб българите мрънкат ли много? Оплакват ли се, че нямат достатъчно средства да си позволят, да кажем, по-скъп телефон или по-хубава кола или така нататък? Или по-скоро са примирени с ситуацията? Знаеш, между другото, сега се сещам, че има една много типична българска черта, че да кажем, аз получавам 1000 лева заплата, обаче харча 1500. Magic. Да, има много такива хора, които си позволяват да живеят малко по-нашироко, било то и с кредити, било то и с някакви заеми от приятели и така нататък, за да парадират пред обществото някакъв по-така сериозен статут. И това е една много типична българска черта. Но според теб, нали, българите обичат ли много да мрънкат или по-скоро са примирени? Това, за да покажеш по-добър стандарт от толкова, колкото можеш да си позволиш, е от тези две ламинирани табелки, които казват, нещата не са такива, каквито изглеждат. Не следвайте този модел на този човек, защото наистина нещата може би не са такива, каквито изглеждат. Да, определено смятам и аз много съм така леко разочарован от този национален спорт в България на мрънкането. Знаете ли, наскоро гледах един филм. Мога ли да кажа името му на филма? Добре. Казва се "Смело сърце". Да, това си е класика. Класика, но аз за друго се загледах. Загледах се как Мел Гибсън се разхожда в едно селце шотландско, с едни малки къщички, само едни пушеци отгоре има и се замислих за друго, не за филма и си казах, Боже, какво ли има в тази къщичка долу вътре? И защо го разказах? Защото всички, които се оплакваме, че нямаме, всъщност да отидат в една коприщенска къща от преди 150 години, след това да влязат в собствената си къща и да видят какво имаме сега и какво сме имали тогава. Говоря за коприщенска къща на първенец в страната, където обикновенно е най-богатият човек там и какво е имало. Така че мрънкането си е мрънкане. Ще дам един съвет на хората. Отбягвайте ги тези хора. Но пък и медиите са виновни за това, ако могат така да кажа, може да бъдат виновни. Знаете, че обикновено все негативни новини се дават, защото те продават. Това е аксиома в журналистката, доколкото знам. Не съм журналист, но така се казва. И може би тези хора, които са повече оплакват, те са на предна линия. Тези, които мислят позитивно, тези, които мислят не така оплакващи се, те всъщност не са толкова гласовити. Няма какво да кажа толкова.
Така че определено смятам, че брънкането не е окей, но че е национален спорт, това е определено. Добре съм го видял. А има ли хора при теб, които идват да се консултират за теб, с идеята да започнат собствен бизнес, примерно, да го развият по някакъв начин? Как могат да съберат нужните средства, за да стартират бизнеса си, да кажем, да го инвестират не в имоти, а в такава посока да бъде? Така е. Има много добри начини за инвестиране. Един от тях е инвестиране в собствен бизнес. Той е изключително доходоносен и изключително рисков. Да, и трябва да си много смел, това ще да допълня. Така че единственото нещо, което мога да направя за тези хора, защото аз казах, че не съм консултант на бизнес проекти. Той има и много такива физически лица, примерно като мен, да кажем, които тази сутрин съм се събудила с идеята, че ще си отворя баничарница и искам да правя банички. И идвам при теб да ми дадеш съвет какъв капитал ми трябва и как мога да го събера. Да. По-скоро се въздържам. Нещото, което може да направя за тези хора, да направим такъв план, да съберат на първоначалния капитал и да започнат да правят план, който, разбира се, някой друг консултант им ме го е създал. Признавам си, бягам от такива неща, просто защото не е моето, не е моята материя и по-скоро съм сигурен, че някой друг консултант, вещ в тази сфера може да бъде много, много по-полезен на човека, който идва при мен. И аз отказвам, т.е. не го отказвам точно така с тези думи, но го насочвам го към човек, който може да му свърши по-добра работа. Да. Искам да те питам един последен въпрос. Кога най-късно според теб е момента, в който трябва да започнем да спестяваме? Най-късно. Най-късно. Да. В смисъл, да кажем, аз съм на 20 години, колко време така имам да се отпусна в живота и кога трябва да реша вече да събирам средства, за да си осигуря. Кратки отговор ли да кажем? Както решиш, имаме достатъчно време. Днес. Днес е най-късно. Който ни слуша, който ни гледа, днес е най-добрият момент да се започне. Никога няма. Сега, разбира се, никога не спестявам това, че в тези неща времето е много могъщ фактор. Защо го казвам така? Защото колкото по-отрано се започне, усилията, които човек трябва да влага, усилията, понеже говорим за финансово планиране и за финанси, то е сумата, която трябва да отделя на месец, да речем, или там, както е решил той да бъде периодично, е по-малка. Защото ако започне... Това е като, ако искаме да отидем до Бургас и сме в София, пътища много. Може да минем през Пловдив, през Стара Загора, може и през Велико Търново, нали? Няма проблем. Малко по-дълго, но можем. Когато стигнем обаче до Айтос, пътя до Бургас изборите са по-малко. Да. Нали? От такава гледна точка искам да кажа, че когато човек е по-млад, силно, т.е. може да постигне много повече резултати. Може да прави много повече промени в пътя за достигането на целта, докато когато е по-възрастен, там по-трудно може да направи грешка, защото грешката е скъпа тогава. Да, така че отговорът ми е да започне днес. Няма значение на колко си години, хубаво е да се започне веднага. Супер, аз имам 2 лева, ще си ги сложа в касичката. Да, това е първото нещо. Знаеш ли, има много интересни, като дойде млад човек, много млад, и като казва, и аз го питам колко може да спестяваш на месец, той казва, чакай сега, как така ще спестяваме? Спестяват бабите, аз искам да инвестирам. То трябва да спестиш преди да инвестираш. Да, и нали, имаме разговор за това, че всъщност инвестираш спестените си пари. Няма как да започнеш да инвестираш без да имаш някакви отделени средства. Разбира се, съм видял какво ли не в този живот. Имам приятели, познати, които взимат кредити, за да инвестират. Разчитат на това, че лихвите, които ще платят, са по-ниски, отколкото доходностите, които ще спечелят с инвестициите, които са намислили. Дали е правилен този подход? Не знам. От принципната позиция, че така не се прави. Но това не означава, че не може да се спечели. В инвестирането няма правилен начин. Понякога грешката се възнаграждава.
Да. Тоест може да направим така, да направим нещо, което за всички останали да е много глупаво или рисково по-скоро, глупаво, обаче да спечелим. Това е, например, някой път са ме питали дали могат да отидат в казино. Вероятността да спечели твърде малка, но има такива хора. Но е възможно. Сега проблема е, че един път като спечелиш, обикновено ти си хазартен тип и сигурно ще повториш, потретиш, почетвъртиш и така нататък. Няма да спреш от... Да, няма да спреш, но имам случаи. Аз за толкова години имам и приятели, които са спечелили от тотото. Не са се провалили, нали, защото обикновено казваме, че това нещо, тези пари развалят човека. Напротив, човек се ожени, има семейство, никога повече не е играл, тото и не е печелил. Значи. Да, така че няма корелация пряка между това да спечелиш пари, които ти не си заработил и да ги профукаш. Да ви кажа. В повечето случаи е така. Нали, наистина статистиката го показва, но има и други варианти. Човек, за да реализира целите си, за това финансовите си цели, за това трябват средства. Средствата може само по 3 начина човек да ги придобие. Едните да ги заработи или да ги инвестира, да ги спестил. Другия вариант е да е получил от някъде помощ. Тук влиза и тотото. Добре, окей. Тоест, това са пари, които не сме работили за това. И третия вариант е все пак не. Нищо не крадем. Може да вземем от банка. Да. Или от банката, така че това е третия начин да кредитираме някаква финансова цел, така че горе-долу това са начините. Няма друг измислен начин. Аз много ти благодаря, че сподели с нас твоето време и мнение за нещата, които говорихме до тук. Бих се радвала отново да ни гостуваш, когато имаме нужната тема и съответно желание от твоя страна. В наше лице ние виждаме страхотен приятел в теб и много ти благодаря за това, че си тук при нас. За всички вас, които бяха заедно с нас, при нас гост беше Николай Остамитев. А пък вие следвайте нашия канал, споделяйте нашите интересни издания на предаването Имотен казус Glory Home. Пишете вашите коментари и въпроси, ако имате към нас, а ние имаме съответните хора, които имат възможността и уменията да ви отговорят по най-добрият начин. Благодаря ви още веднъж. Аз бях Нора, а това беше Имотен казус Glory Home. Но в крайна сметка личната инициатива, его понякога правят нещата несъизмерими спрямо на средното равнище. Всъщност аз мога да бодисам и за 1 лев, и за 100 лева. За 1 лев бодисването ще бъде един штрих и това ще бъде интервенцията. За 100 лева ще бъде нещо, което е уникално и трудно ще бъде видяно някъде другаде. Проверявайте и преди това дизайнерите, с които работите, доколкото е възможно да видите техни проекти и избягвайте да работите с такива, които са караоке изпълнители, защото едно е оригинален талант, ето вас. Това е факт. Има една важна приказка, за която споделям, защото мисля, че е важна. Един доволен клиент ще ти доведе още 3 други. Но един недоволен, 10 други ще откаже. Да. Така че трябва да работим с доверие, но трябва да го оправдаваме това доверие. Защото когато имаме ясен проект, който показва какви ще бъдат промените, свързани с точност до сантиметър или до милиметър, ако говорим за някои специфични конструкции, има детайли, които изискват такава точност до милиметър. Без проект не може. Импровизация от страна на изпълнителите на място ще доведе почти 100% до проблеми, които в последствие ще доведат до връщане назад.